Детският вестник, Детски мечти, чийто основател е Националният съвет на българското национално малцинство, днес в Цариброд първи получиха учениците от основното училище. Децата поздрави и им честити излизането на новия детски вестник на български език председателят на Националния съвет Стефан Стойков, който с подпредседателя на съвета Славица Васов им връчи вестника. Стойков каза, че вестника са раздали вчера на децата в детската градина и в основното училище в Босилеград, докато най-малките в основните училища в Клисура, Божица, Иваново и Звонци ще го получат днес по пощата. След 10 години отново най-малките наши деца имат вестник на майчин български език. Вестника ще се печати чрез вестник Братство, тиража е 1000 броя. Редакцията на вестник Детски мечти са учители, преподаватели от всички тези основни училища и детски градини, както ги казах, но и журналисти от самия вестник Ново братство. Вестникът ще бъде раздаван безплатно на всички деца, където има числещи се към българското национално малцинство. Нашата идея с детските мечти, с този вестник е да насръчва младото поколение да пази и почита нашата култура, традиция и обичаите по достъпен и привлекателен начин и надявам се с този вестник, този първи брой сега, който е излязъл, да това нещо го правиме. Същевременно вестникът ще развива любов към книгата, изкуство и творчество, ще стимулира четивната култура и ще дава възможност децата да споделят своите мечти и идеи тъкмо в този вестник. Много е битно да децата още в най-рана своя възраст знаят своя произход, да изучават майчиния си български език, да имат възможност да се докосват до знания и до информации на български език. Да не забравим, обучението на майчин език е загарантовано с Конституцията на Република Сърбия. Това не е нищо незаконно и искрено се надявам, че този вестник ще допринесе за опазването на езика, културата и идентичността и духовността на цялата българска общност в Република Сърбия. В първото издание на Детски мечти намират място и творби на царибродски деца. Сред сътрудниците на вестника са и преподавателите от Царибродското основно училище Ясмина Тодоров и Любомир Николов. В самото редактиране на вестника участват и двете наши може би най-голями детски списателки, една е от Цариброд, Елизавета Георгиев, а от Босилеград е Ивана Миланов. Използвам момента и чрез вашата медия да се заблагодарим на всички тези хора у редакцията, да се заблагодарим на основните училища, всички основни училища, детски градини и да пожелаем на най-малките най-напред и на всички граждани на община Цариброд здраве от следващата година, да е мирна и много успехи и професионални и на личен план на всеки един гражданин на община Цариброд. Благодарност към всички допринесли за излизането на новия детски вестник отправи и директорът на основното училище Милена Ставров. Най-напред искам да благодаря на всички колеги, на редакцията на детското списание, на Националния съвет на българското национално малцинство и на нашите дечица, които наистина показаха и проявиха много голям интерес със своите рисунки, стихотворения, творби. И желая на всички всичко най-добро, новата година, много успех, много здраве и да продължават да пишат, да рисуват и да запазят спомени на нашето училище и на другите училища, където има българи. Вестника днес получиха и децата в Царибродската детска градина.